Кучо, дай едно, ама гледай да е от истинското. Как я караш? Бива, Пешо, не се оплаквам. Имам бая работа днес. Половин сел е в кръчмата. А ти как си? Как да съм? Моята Бена все вика, все се кара. Отивам при животните, какво съм правил там? Отивам на лозе, не било закопаене. Не може да и се огучи. Както виждам, пак нещо нареждам. Сетих се нещо. Гледайте. Добър ден! Да ти Бог добро! Знаете ли коя е тази Бена, дето има хубав и умен мъж, а все се кара с него? Видях го на нашата воденица. А той е много добър човек. Ако тая Бена не си уважава мъжа, всяка жена ще го вземе. Една дума да река, веднага при мен ще дойде. Аз съм Бена, аз съм тая Бена. Я по-скоро си отивай откъдето си дошла, че като хванат училката... Чакай бе, жена, аз само